Здравейте, зрители! И днес правя реклама на там Алекс BG. Той е пич, пак казвам. Той има 6 абоната. И там му разкаже, при всеки момент ще говорим. Но вие няма да го чуете. Това самото му го направих аз. Той е малко клипове има, обаче наистина е голям пич и ви предлагам да се абонирате за него. Може и за мен да се абонирате. Ето го. Такова голямата има. Това са такива клипове. Този съм гледал, ще го погледна сега. Най-известният му клип е този. Има 43. Там, не е този. Да, е този, там нето съм му направил, там аз съм тук. И Спанзоид. И да, там ако бяха за този клип, дайте палец нагоре. И след това абонирайте за него. Това ще са абоната. Мога да го направя да има... Не мога. Всъщност мога. Мога, чакайте. Чакай сега да видим. Да си видим на камера. Добре, не стана. Нищо. И мисля това да е за клипа. Ако ви е харесал, да палец нагоре и до скоро.